Тополовни гърмежи оживяха драматичните моменти на източния отряд на руската армия при боевете на Осман-Пазарския фронт, които довели до освобождаването на Велики Преслав през 1878 година. Най-интересно е участието, самото участие в възстановяването на тези събития, защото те не могат да се прочитат в книга, не могат да се видят по друг начин. Тук се получава едно живо участие и ако ви кажа, че човек някого се разчувства и му идва да се разплаче, когато започват да пеят деца, когато започват да се рецитират стихове, ние го виждаме на живо. Кирил Бързаков вече 30 години се занимава с възстановки. За освобождението на Велики Преслав е дошъл чак от Добрич, въпреки че участва в десетки различни исторически възстановки. Винаги това на 3 март е било най-важно за него. Ако изпитваш някакви чувства към общество, към държава, тук се чувства това, защото целият този народ е в празнично настроение. Част от празника бяха и гости от Украина, също пристигнали за да вземат участие в бойните действия. Сред тях е и артилеристът Виталий Холовенко. За нас е очень приятно бити част от этого празника. За мен е чест да участвам в този празник. Запалих се много отдавна по възстановки от предмети, които имахме вкъщи. Те ме впечатлиха. За съжаление, в Украина повече от 100 години се водят войни и за да съхраним историята, трябва да възпроизвеждаме тези събития. Поэтому мы изучаем таким образом историю Украины. Повече от 2000 души от цялата страна избраха именно площада в Велики Преслав, за да отбележат националния празник на България.